Здравейте, момичета! В днешното клип ще говорим за материалите, които ни трябват за работа относно бижутерията. Като ще подчертая, че тези материали, които показвам днес, ни трябват за типа бижутерия, не пришиване. Ето ви едно колие като модел, за да видите за какво точно говорим. Това са по-елементарни бижута, които не отнемат много време, но изглеждат ефектно и ни вършат чудесна работа в ежедневието. Всъщност могат да бъдат и много шик, много елегантни, но отнемат наистина кратко време. Ето ви няколко моделчета. Пълни стандартни, както обичам да ги наричам. Спортно елегантни. Ще покажа основно нещата, които ви трябват за изработката на този тип бижу. Освен материалите, които виждате по тях, ще ви трябват основните елементи, които са за скрепването на тези маниста. Това са задължително пирончетата. Тези елементи, които имат отгоре точно главичката на пирон, както и удължителите, пирон, халка, пирон, както го наричаме още, който е с уше отгоре, мисля, че се вижда, извити са отгоре. Те също ще ви трябват, за да прикрепите едно след друго манистата. В тази бижутерия, също не само за този модел, в този тип бижутерия ви трябват и халки, като се започне от този размер и вече до... Те всъщност имат различни цветове и големини. Когато ги купувате, преценяйте сами какво точно ви трябва. Има по-тънки, по-дебели, по-малки, по-големи, двойни, различни модели. Другото, което ще ви трябва, са едни щифтове, така наречените. Те също имат размери и големини, както и модели различни. Това са едни много малки щифтове, които в зависимост от кордата или конеца, в случая, който ще ползвате, ще подберете като големина. А тези са за сатейни ленти или по-дебели нишки, когато трябва да сложите няколко конеца един в друг. Те се затварят по много специфичен начин. Първо се слага голямото капаче и после с стягащи клещи се пристягат от двете страни едновременно. В момента няма защо да го показвам. Просто като идея. Друго, което ви трябва, са разделители. Когато ще нанизвате няколко реда гривна, примерно еластична гривна, която ще бъде на няколко реда маниста, може да ползвате такива разделители с две дупки. Така гривната ще стои винаги свързана, но и с отделни редове маниста. Другото, което също е много важно, това са шапчиците за манистата. Казах и в преден клип, че понякога манистата има толкова голяма дупка, че самия пирон не може да се задържи. През тях, ето вижте, преминава свободно и от двата си края, няма как да бъде задържан за обица, примерно, или за висулка. Тогава се налага да се ползват шапки. От тях също има различни големини и модели, като се започне от най-малките елементарни шапчици. Ето ги тези в случая. Има по-средни различни украсени. Ето за още по-голямо манисто. Да покажа как стои на самото манисто. Шарката. За много големи топчета също има. И вече за тип въздушка, ето такива тръбички, които също са шапчици. При тях също вариантите са много, разнообразието е голямо. Другото, което ще ви трябва, са закопчалките и кукичките за обици. Кукичките за обици се започва от винчета, с различни варианти по тях, топченце с прикачане, винче, което има дупчица за залепяне нещо вътре. После при стандартните кукички, къси, дълги, различни цветове, различни големини. Ето тук имам един вариант на още по-къса, която стои много прибрано по ухото. Другото, което се ползва много често за корда, са едни такива капачета с стопери. Самите стопери са едни метални тръбички, манички, които се защипват на кордата. В момента просто нямам да ви покажа. И те остават тук вътре в това капаче, то се затваря и така задържа кордата вътре в себе си. Ще ви трябват също и закопчалки. При тях вариантите също са много. Това е една стандартна карабинка, която се ползва за бижутата в повечето случаи. И вече има и много по-луксозни варианти с промушване, също в много цветове. Ето тук ще ви покажа още един вид закопчалки, които са много практични. Това са магнитните закопчалки. Ето ги. Те са на базата на магнит. Отново с промушване има много варианти, които
са естетически добре, много добре изглеждат. Те могат да се ползват както за гривни, така и за акцент на колиета. Сега мога да премина напред и да ви покажа направо как се правят извивките по манистата. Ще си взема първо един пирон и ще ви покажа как точно се работи с манистото. Нанизваме го. Това манисто в случая няма толкова голяма дупка, че да излезне пирон, това няма да ползваме шапка. Отрязваме си на около сантиметър, може и около 8 мм. Това вече самата ръка и око свикват след време. Ето е дължината, която отрязвам от манистото. И с клещата захващам на разстояние около милиметър, тук остава свободно, и държа манистото с палеца, създавам напрежение, с дясната си ръка издърпвам към себе си, за да се получи тази извивка на самия пирон, и връщам обратно клещата, като я извивам още в китката. Така се получава ето тази извивка, която държи манистото, и може да я прикачваме вече към, в случая на това колие, например, съм я прикачвала на различни места към синджир. Слагала съм различни маниста, метални елементи и така бижуто е станало спортно елегантно. Мисля, че се вижда. С много разнообразие по него. Сега ще ви покажа и как се слагат накрайници на един друг тип бижу. Тук имаме едно ежедневно колие, което е направено с конец и маниста. Манистата са закрепени на конеца с възли, но в края така или иначе трябва да сложим някаква закопчалка, ако не решим да го завързваме на възел, но по принцип взех него, за да ви покажа как да се слага закопчалката с щифт. Първият вариант е да сложите в този тип щифт, говорих преди малко за него, слагате конеца вътре. Ако колието е много тежко и се притесняте, че няма да издържи, издърпайте около 2 см от конеца нагоре към кукичката. Завъртете го веднъж около кукичката и тогава го сложете вътре в леглото. Но в случая нашето колие е леко, няма да създава някакво напрежение, което няма да издържи конеца. Затова с ногтя съвсем леко захващаме малко от конеца, който да стърчи отгоре, за да го държим прибрано. Подлагаме самия щит тук на пръста си и с тягащите клещи първо затваряме едната страна, като държим конеца опънат надолу. Затваряме лекичко едната страна, като внимаваме да не деформираме клещата. Щифта с клещата. После затваряме и другата страна и пристягаме добре. Виждате, че така направено издърпвам го силно с ръката, няма да се развали, няма да се извади. Следващата стъпка, която трябва да направим към него, е да му сложим халкичка. Тази, която ще държи закопчалката за него. Ето е самата халка. Сега ще ви покажа как се ползва пръстена за халка. Захващаме халкичката така с клещата здраво, че нейният процеп да се падне от горната страна. Взимаме си пръстена и с един от процепите, издърпвайки към мен, отварям халката. Ето тук сега ще сложа халката на самия щифт и ще сложа и една закопчалка. Щях да затворя без закопчалка. В случая ще ползвам карабинка. Ето, слагам карабинката, слагам и металния елемент, щифта в случая, и затваряме халкичката. Ето какво се получи. От другата страна работим по същия начин. Слагаме си щифт, слагаме халкичка и на нея примерно парче синджир, за да може да се регулира дължината на изделието, което прави, на колието в случая. Ето ви тук един друг модел бижу, при което са ползвани само тези удължители и са правени ушенцата, които ви показах преди малко на манистото. Така се прикачат едно към друго и се получава един универсален гердан, също с разновидност от маниста. А тук специално ще покажа заради сакура, която е форма, как съм използвала металната корда, която тя попита 03, за едно съвсем много шикозно бижу, съвсем елементарно е направено, само с кристални маниста и стои много шик вечер на една готина рокличка. Тук е отново ползвано на тази тел, отново съм ползвала щифтове, като съм я прихвърлила отгоре, както ви показах, не толкова заради здравината, колкото защото самия материал е тънък, за да не се изниже. Ето ти, миличка, един модел,
който може да пробваш да направиш. В следващото клипче ще ви покажа и нещо друго с тази корда. Мисля, че това е общо взето за елементите, които се ползват, как се работи с тях. За ковчалките показах как се слагат шапките. Мисля, че няма нужда да показвам, защото те са отново с пиронче. Съвсем обикновена шапчета. Просто под пирона се слага една шапка. Ето. Първо се нанизва тя. После слагам манистото. Отрязваме си желаната дължина. Извиваме назад и към надолу. Отваряме го, за да остане отворено, защото когато ще го прикачаме някъде на метал или на следващото манисто, просто е добре да сложим удължителя веднага и тогава да затворим, да продължим следващото манисто, или върху, да намеря място да покажа, или върху синджира директно, закачаме кукичката и затваряме. Това е за този клип. Хубав ден ви желая на всички и ако има въпроси, задавайте, ще отговаряме.